Над 70 деца осиновиха за един час с нощи в Пловдив. Подробностите за Общество Нота Бене след малко. Здравейте, вие гледате онлайн емисията новини на Трафик ТВ. Аз съм Олга Даскалова. Трескава подготовка в Пловдив за Деня на Съединението и празника на града. 4 дни преди важната дата над 100 служители в Пловдив са ангажирани с чистотата в центъра, а алпинисти с паростройки измиха емблематичния паметник в сърцето на града. Прецизно беше почистен подиума, на който се качват официалните гости вечерта на 6 септември. Монументът беше полят с 10 литра шампуан с аромат на лимон и горски цветя. Дните преди 6 септември измиваме паметника на площад Съединение, паметника на Съединението. Тази година е с 10 литра шампуан с мирис на лимони и горски цветя. Освен измиването на паметника, сме ангажирани хора и техника с почистване на площадното пространство. Първо се измита машинно, след това се измива на маркуч, както и самия паметник също се измива на маркуч. Отделно се измиват машинно всичките булеварди, прилежащи около площад Съединение, включително и булевард Голямо Конарско 60 до 6 септември, тъй като там минава маратона, който е ежегоден на 6 септември от град Съединение до град Пловдив. Ангажирани са пряко с празника цялото предприятие, но пряко тук в район Централен около 100 човека. Съединението на град Пловдив, празника 131 година. Всяка година, 20 години става, работиме тук, всяка година ми чистиме него. Много сме доволни от директора, плаща редовно, работиме хубаво, това е. Технически проблем блокира днес информационната система на МВР. От ранните часове на деня пред КАТ Пловдив се наредиха стотици граждани, които останаха блокирани с часове. Поради стриналата си система не се приемаха автомобили за осъществяване на технически контрол. Мнозина от гражданите се отказаха след над 5-часово чакане. Оказа се, че денят на хората е изгубен, тъй като няма информация кога техническият проблем в системата на МВР ще бъде отстранен и работата на КАТ ще бъде възобновена. Гражданите ще трябва да се върнат отново след празниците, за да успеят да уредят документите на автомобилите си. Ето какво казаха някои от потърпевшите. Сега чакаме тук. Я миним, системата пак не работи. И... Знае ли си защо? Не. Никой не знае. И те не знаят. Трябва да вземеш поне 2-3 дни отпуска, за да дойдеш да си оправиш нещата в КАТ. Припкаш на 2-3 гишета, ето. И минахте ли? Не, отказваме се. А знаете ли какъв проблем в системата? Не знам, не мога да ви кажа, никой нищо не казва. Ми то няма държава, няма и система, както виждате, че отговорът е просто ясен, риторичен. Какво смятате, че трябва да се? Не знам какво да ви кажа. Например, ние сме от град Клисура. В Карлово защо го закриха? А трябва да дождаме чак до тук. Всеки един КАТ не може да се направи всяко едно районно, което е. Жителят човек се взема заявлението, дори тук на колоната и каже, защо трябва да се мъчат всичките дела тук да чакат по 5 дена. Даже ми казаха вчера да дойда след Азис. Имал вчера участие в някоя дискотека и след него трябваше да дойда. Само, че не отидах и затова реших да дойда в 6:30 да се наспълна. От Българския червен кръст започнаха раздаването на хранителни пакети на социално слаби хора. Дълга опашка се изви и на един от пунктовете в Пловдив в квартал Източен. Още от сутринта десетки роми се наредиха да чакат, за да получат своята дажба, която включва няколко консерви с риба, месо, гювеч, ориз, фасул и други. Чакането не мина и без скандали и викове. Ромите недоволстваха от липсата на олио и брашно в пакета и определиха количеството на храната като недостатъчно. Раздаването ще продължи до 30 септември. За какво чакаме? Да вземе дажбата. Не работиме. За мамичите села. Имаме жена. Безработни сме. Няма работа тук в България. Не можем да работим. Как няма да достигнем до тук за тези ненужни работи да чакаме? Имаме деца, имаме семейства, внуци имаме, виж, чакат за тия помощи, ама няма достатъчно, което да дават. Например, да дадат олево, да дадат захар, както преди брашно даваха, повече сладко даваха,
А сега тук за едни консерви, едно малко такова пюре, не сме доволни. Завършваме емисията с добра новина. Първата благотворителна кауза на общество Нота Бене се проведе във Виенския павилион на Панаира снощи. Инициативата е на три млади дами от известни пловдивски фамилии, които се заеха с благотворителната и изключително амбициозна задача да съберат стипендии на 100 ученици от пловдивски училища. Разширен репортаж от събитието. Вижте сега. Елизабет Джамбазова, Николет Матакова и Надежда Колева са завършили средното си образование тази година. Вместо да се отдадат на лятна почивка, те са се взели да осигурят годишни стипендии в размер на 1000 лева на 100 талантливи деца. И най-много ме мотивира това, че имахме възможността да се съберем трите и да дадем тази възможност на децата. Стипендиите са за талантливи деца. Те не са социални. Тежко тръгна от там, когато излязоха резултатите от матурите и ние видяхме колко ниски са те. И затова решихме да помогнем на деца, които имат желание да учат и искат да постигнат нещо с бъдещето си. Зад идеята на момичетата застават от Българския червен кръст. Всички стипендианти, които са подпомогнати от Нота Бене, ние поемаме ангажимента да бъдат обучени, да бъдат съпричастни към хуманните каузи на Български червен кръст. Радвам се, че моята дъщеря е участник в тази фондация и общо взето е един от организаторите, така че за мен това е много похвално, че от тази възраст те са социално активни хора и отговорни. Надявам се само това да се увенчае с успех и много хора да го подкрепят. И не малка чест да разбера, че дъщеря ми, която вече няма да учи в Пловдив, крайна сметка се замисля за това, че децата, които остават тук, трябва да учат повече и да не се чувстват притеснени от това, че учат добре. Със сигурност липсват такива инициативи в българското образование и мисля, че това наистина беше необходимо да се случи. Ами според мен всяка една инициатива има смисъл тогава, когато е насочена към такава благородна цел. В случая не става въпрос за подпомагане на деца в неравностойно положение, напротив, за деца, които са изявени, талантливи, с бъдеще. Така че трябва да се работи по всички фронтове и по всички направления за тези деца. Много съм така изненадан. Вярвам, че ще има и други подобни. А как според вас успелите българи могат да помогнат, успелите в своите сфери българи могат да помогнат на млади талантливи деца? Финансово, само че трябва да има организация. Трябва да има някой, който го прави, както Нота Бене. Аз съм в сферата на спорта. Спорта е хубаво да има повече такива каузи, като тази, понеже биха помогнали много на страшно много спортисти, които могат да се развиват. А как могат хората в България, които са успешни в своите сфери, да помогнат на младите талантливи деца? Това е начинът. Отделяме по малко средства, за да има за всички. Все пак сме свидетели на едно начало. Нищо, че има такива прояви, където даровите деца се подкрепят. Все повече и повече Нота Бене да има инициативи и млади хора, които да ги заслужат. Добре, че сте вие така по-активна медия, за да може дупките, които се получават, да бъдат все пак запълвани. Мисля, че медия като вашата така показа колко какъв силен инструмент е в обществото и има нужда от подобни каузи. Трите момичета наричат дарителската кауза Нота Бене, а на призива да помогнат се отзоваха както хора от бизнеса, така и хора като Анна Шуманова. Работи в бензиностанция и е решила да поеме годишната стипендия на едно талантливо дете. И съм обикновен работник и смятам, че и такива хора като нас могат да бъдат благотворители, дори и с малко да се сблъскват с хората, които имат нужда и се радват на малкото от нас. И смятам, че никак лош пример не е за моето дете. Българо-американската кредитна банка в лицето на госпожа Цветелина Бориславова също застана зад мащабната кампания. Аз мисля, че хората са поели по правилния път вече. Фактът, че сме тук, фактът, че сме заедно, показва, че пътят е правилен.
От козметична компания Refan осиновиха не един, а цели трима стипендианти. Ние от Refan се стараем да подкрепяме винаги млади таланти, както в спорта и в други начинания спортни, но смятам, че България трябва да вземе по-сериозна инициатива за това наистина да подкрепи успешните деца на България и да ни представят навсякъде по света и тук да са все по-успешни, за да върви напред и икономиката. Идеята на младите дами беше подкрепена и от община Пловдив. Ние от община Пловдив ги подкрепяме и ще работим заедно, защото това е важно, това е пример как трябва да живее, да се развива гражданското общество в една държава. Доколкото знаем, кметът Иван Тотев е първият дарител. Да, кметът Иван Тотев е първият дарител и аз тази вечер от него ще връча първата стипендия, която ще влезе в полза на фонда, който ще дарява тези стипендии на децата от Пловдив. Но много би ми се искало повече млади хора да осъзнават, че образованието е кауза. То не е просто някаква необходимост, не е просто възможност да имаш по-добра реализация. Мисля, че всяка една кауза, колкото и повече са, толкова по-добре за българското образование, подобни инициативи. Много важно е не само подпомагането, общуването с българските ученици, с българските деца. А каузата е важна, за да мотивира хората да търсят образованието. Бих казал, че трябва да подкрепяме каузи като нещо. Да, българското образование страда от подобни каузи, тъй като ако се върнем назад в историята, сме свидетели как по време на Възраждането именно влиятелните и състоятелни хора в България, особено в Пловдив, са хората, които са изграждали училища, поддържали са ги, назначавали са най-добрите учители. Ако тези каузи са пренесени по някакъв начин и в спорта, току-що мина Олимпиадата, виждаме, че имаме спад на медалите от Олимпийски игри, което означава, че някъде ни куца системата. И ако и бизнесът се включи в подпомагане на спорта, съм сигурен, че резултатите ще бъдат много по-големи. Все повече млади хора да проявяват такива инициативи, да помагат на децата. И да не забравят, че всъщност всички живеем в едно малко общество, което всеки познава всеки. Е много важно да изградиш собствената личност и да бъдеш достоен човек. Аз мога да пожелая само успехи и наистина да подкрепиме българските таланти и младеж. Желая успех и успех на всички талантливи деца, които ще бъдат спонсорирани и развивани от фондацията. Сега предстои процес по подбиране и одобрение на талантливите деца. Променлива облачност очаква Пловдив през няколкото почивни дни. Температурите утре ще са между 16 и 29 градуса. Такива с незначителни изменения ще останат и през следващите 4 дни. Най-слънчево ще бъде в понеделник, а във вторник, навръх 6 септември, облачността ще се засили. Следващият официален работен ден, сряда, най-вероятно ще ни донесе дъжд и грамотевици.